Победителят беше избран чрез няколко категории. И една идея изпревари останалите. Готови ли сте? Победителя в конкурса за най-креативна идея за видео, който ще спечели ръчорисована тенска на Artistic Sisters, която никъде не се продава на света, Неговото име е... Приятелите и семейството я наричат... Известна е като... Моника! Здравейте, артисти! Това видео е за среща ни с нашата победителка в конкурса ни за Най-креативна идея за видео! Тъй като се оказа, че и тя от София, и предложихме да й дадем тенската лично и се разбрахме да се срещнем пред Народния театър Иван Вазов. Подписахме, опаковахме тенската и тръгнахме за среща. След известно време обикаляне и търсене се намерихме. Изключително ни стана приятно да видим нейната емоция при нашата среща и запознанство. Дадохме наградата на Мони, направихме няколко снимки и решихме да се разходим. През това време се опознахме, разказа ни себе си за това как се е почувствала, когато си е чула името в нашия клип, а ние отговорихме на няколко въпроса. Беше страхотна среща, изпълнена с много прегръдки и щастие. А сега е време за изненада. Предвид емоцията, която видяхме в очите и в поведението на нашата нова приятелка Мони, взехме решение да дадем възможност на още един от вас да стане притежател на нашите ръчно рисувани, уникални тениски Artistic Sisters! Затова следете нашите видеа за още информация съвсем скоро. Останете креативни! Чао!